Здравейте хора! Сега ще разглеждаме една градинка с животни и нека започваме. Айде! Начало можем да видим едни морски свинчета. Ето го там едното. Да, не се вижда много, но ето точно. Ето в това тук. Сега ще отида от другата страна. Малко се вижда повече. В пухчето това е. Ето там по принцип има птички, но сега ги няма. Да продължаваме. Тук има едни много яки знаци. Да продължаваме. Ето ги белите щрауси. Вижте, те са доста агресивни. Сиднеоки, бели, ама са много красиви. Агресивни, но красиви. Така, към следващите животни. Това са някакви кокошки, май. Пишете в коментарите какво са. Не знам какво са, но ето това там е много красиво. Прилича на папагал, но не е папагал. Мисля. И някакви други кокошчици. Май там има знак. Да видим. Така. Ето ги. Прочетете сега няма да ви ги чета. Това. Да продължаваме. О, зайчета! Аз преди малко бях при тях да разгледам, да видя с какво да минавам и как да ги опишам. Вижте ги малките и ги нахраних. Там им бях фърлила нещо и те направиха бой за храна. Сега, вижте, пак ще им фърля. И гледайте сега какво става. Фърлям. Малко гадна картинка хващам ето там. Но, да продължаваме. Ето там някъде имаше преди малко. Ето го бебето. Виждате ли го? Това, малкото бялото е бебе. Там има още две. Да, вижте сега какво правя. Оп! Преди малко имаше... ето. Всички се на... Преди малко всички ходеха там. Той е нахалния. Сега ще не взема още повече. Уху! Ту-ту-ту-ту-ту! Ту-ту-ту-ту-ту! Това вече е дълго нещо. Още мъничко. Едно голямо листо да хвърлим. В принцип не може да се хранят, но това са... Не са примерно банани. Всички си хранят с такива неща. Така. Ето го, бялото. Ето го там. Ето, виждате ли го? Точно, ето това. Ето ги там станалите две. Отиваме към следващо. Ето ги следващите животинки. Свършва ми времето, така че трябва да пусна после втора част. Ще покажа бързо какво са. Ето ги там. Туту! Тути! О! Да, има някакво месо в козината.